другите приятели на Artrage. Предстои на последния напън от базисните уроци. И това е от навигацията View изглед. Ще разгледаме набързо Help, понеже там няма толкова какво се спираме. От тази опция може да се заредите PDF с всичко, което в момента минахме като видео уроци. И ако нещо не ви е ясно, може да го разгледате. Всичко за настройки, за четки, за техники. Изключително полезно. Поддръжката на Artrage. Зарежда ето тази въпросна страница. Ето е в официалния вебсайт. Форума на Artrage, където се споделят проблеми, както и труби. Аз съм член на форума. Т.е. имам регистрация и в самата Member ID. Ето е, тя отваря директно логина. Ето ме вътре. Така. Регистрация онлайн. Серийния номер. Дръжката на езиците. Немски, английски, испански, френски, италиански, китайски или японски, нямам идея. Нидерландски, руски. Относно Artrage. Директен линк за посещение към сайта. И проверка за апдейти. Така, нека минем към изглед. Първата опция е всъщност фулскрина, с която може да минавате и чрез Enter. От тук са настройките за плътното ви листа. Сега в момента са на лист. Тук връщате цвета на самото работно пространство. Дефолтните настройки. Лекции на различни видове Canva си, като става въпрос за текстурите, които може да се зареждате собствени. Дори може да създавате такива и след това да си ги зареждате. Колекциите ви да си ги разгледате сами. Име на презията, който искате да създадете, да добавите в група. И ето видите вече тук
какви са различните типове хартия, одна, много са. В колекциите директно ги виждате, като може да ги заредите съответно. Прозрачността на самата. Чак нека да изменим цвета всъщност. Ето променихме цвета на платно. Забелязвате ли, че текстурата на ефекта от хартията остана? Все, че се интегрира и текстурата на платното. Прозрачността на самото платно. Металността. Малко по-различен начин се прилага при хартията. В смисъл, че металният ефект по различен начин изглежда, както при платната. И тук това е увеличение на, как да се изразя, размера на зърнеността на самата хартия или на платното. Гледайте в това квадрат, че съответно и в промяната в листа. Промени се големината, също се вижда. Ще се увеличите мащаба на зърнеността. От тук съответно и гръпавостта. Вижте как се бурна, изгали се. Съответно сега виждате как се увеличи. Това е по отношение на настройките на платното. Позиционера и неговите позиционера и неговите колесни комбинации. Става въпросът за разъзнаст от много. Функцията е тази и колесните комбинации. Ctrl Shift Plus. Ctrl плюс или минус, всъщност пише Zoom Out, но задава и увеличение и намаление. Това са директно колесните комбинации и това, което може да прецизирате от тук. Също така има колесни комбинации за завъртване, за извръщане на позицията, да резетнете самия размер и целите настройки. Това имам предвид. Ако виждате Shift D, колесната комбинация, която беше показана. И D. Връщате в първоначалната позиция на самото петно. С това изключвате в момента, както виждате панели, които имаме от страни. Тези са затворени, този е отворен, този също е отворен, но всички могат да бъдат минимизирани, включително и менюто. И те се минимизират от тук, ето вижте менюто, как беше затворено. То може да се затваря и от тук, не само от изглед от менюто. Ето да видите и останалите. И така всъщност се увеличавате работното пространство. Ако ви трябва някой дел, му отваряте си, използвате си го. И след като затворите, той се прибира съответно.
Но по принцип, това е за ваше удобство, който както чухме да работим, нали също време на фулстрим. Така че това е възможност ви да си изберете как ви е по-удобно. Но всъщност всеки тук се изключват всички тези тул. Сетовите, смесителя за цветове. А от тук се отваря финната настройка или смесителя на цветовете. В по-предни уроци я разглеждахме. А това е Toolbox панела, от който може да зареждате нови инструменти и да ги добавите съответно. Тази опция е за записване на скрипт, но в момента специално няма да разгледаме тази опция. Ще направя отделен урок, за да кажа как за какво може да ви е полезно, след като се запише един скрипт, може да му направите своя собствен дизайн, да му дадете авторското си име или да споделяте с други потребители на ArtRage. Сега само набързо ще демонстрирам някои от опциите, но без подробности. Това е направих бърза демонстрация, но в по-подробен урок ще направим специално за изработването на любителски скрипт. И от тази функция може да включите абсолютно всички, които в момента са затворени или да ги изключите. Демонстрирам. Ето в момента стикърчето така се скриха. Всъщност всичко, което в момента имате тук, от изглед може да бъде скрито или съответно изведено на работното пространство. Това са различните комбинации, от които може да отваряте колекциите, но всичко колекциите на стикерите, на шаблоните, на инструментите, презетите, но всичко, което може да отворите от тук, може да се отвори и от панелите. Ето в момента демонстрирам. Съответно разглеждате си ги и може да си ги изпробвате, да се забавлявате. След като се появи, този, който ви е харесал, искате да изпробвате, това ще го и с drag and drop го придърпвате към работното пространство. Drag and drop с влачене на курсора. Може да изпробвате и други, да ги включвате във ваши преди. Това са готови шаблони, с които може да рисувате, или в случая както е готови стикерчета.
център прилагате. И както ако спомнят определените от уроци, ето тук те са в LED панела, може да ги управлявате, ако искате да им смените позиция. Различната комбинация за трансформация на даден елемент, след което може да си го местите, да си го завъртате, център прилагате. Това е за всички тези колекции. Въпросният layer панел, откъде може да го отворите през изглед, съответно и от тук през работното пространство. И тук виждате абсолютно всички останали панели. Това ще бъде празно, да съм използвал настройки по отношение на спрей вариации. И всъщност не знам за какво се ползва. Не ми е трябвало никога. Това са колекциите за потребителските миксатори на цветове. Ние ги разглеждахме в преден урок, сега само ще ги кажа, за да се сетите. Тук ако сте правили някакви допълнителни настройки върху панелите, от тази опция може да върнете в дефолтното положение настройките на всички панели, които сте използвали. Ако сте ги завъртвали по някакъв начин, тук може да възвърнете първоначалните настройки. Както ли това е с последната част от менюто, от навигацията или функцията изглед, в следващия урок вече ще е рисувано. Надявам се, сте научили вече всичко от предните уроци и този, понеже е кратък, няма да ви се стори толкова досаден. До следващия път.